Тази песен по действителен случай. Всички прилики с действителния лица са напълно случайни. Така че Борак не означава Борислав. Може би. Нищо не се знае. Оу е! Искам да правя секс за кола с жена с къса пола. Да е чисто гола, от ебани не се хваща ебола. Сядаме удобно на кожения салон. Всичко е прекрасно, нямаме нужда от кондом. Преместваме се на задната седалка. Играем с на полицая, се ръгам с палка. Хората ни подминават и вече даже ни зяпат. Повечето вероятно искаха да ми лапат. Поканихме за тройка един фитнес маняк, а той ни се представи с името Борак. Бясно ебане в името на автомобила. Трябваше да купя презерватив, докато бях в била. Курвата се оказа, че забременява от Борака. Е на той бонак сега ще му режат ашака. Жена ми го примами и насреща го покани. Той подари бири и салами. Тя го покани после, когато за страстен секс. Този ги пак не си беше взел дюрекс. Реших да извикам Капо Верде моментално. Оказа се, че обича ебанието брутално. Реших да го помоля да дойде до нас за минута. Мисията му беше да усъкъде чурката на капута. Дойде той веднага, колата с катана. За три замаха, чурката на Борака повече не стана. Така е, Борко, като осеменяваш, внимавай, защото Капо Верде ще те убие. Или поне членът ти.